Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Secret Neighbor. Нещо, което искате от доста дълго време, пък го бяхме спряли, защото нямаше с кого да играем и накрая решихме да играем с рандами. Разбира се, ако искате още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че днес в 16.00 съм нажива в Facebook страницата ми, линк към която ще може да откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Много съм добре, порязах устната на хартия. Как? Защо си слагаш хартия в устата? Не бе, човек. Я взимах си бомбонче и хартишката му ми поряза устата, защото направо от нея го хапнах. Здравейте, хора! Аз съм Бегемонстър! Монстър Оригофрен! Какво направи, изгони хората? Монстър е! Я не му се изкашам, той ме е ред. Where are you from, guys? Калифорния! Дай реди! Get ready, man! Yes, бе! Good job, nice one! Така! Опа! Кой ли е? А, чакай, изпуснах си това! Монстър е! Васей, идвам с 9 човек, че не сте вярва на другите хора. Но съм и със някакъв англичани, бате. Тая карта коя? Аз съм я забравил. Чакай, ти кой си? Аз съм отвън, сам съм. Здравей, за теб съм. Къде бе? Добре, ла да търсим ключове. Чакай, бе. Добре. Васе, аз съм съседа, ще изям! Блеблеблеблеб! Не! Стига, бе! Ужас. Чакай сега да видим какво има. Ключове. А, някакъв ме удря! Хорво, съседа! Чи ли си, бе? Чао, монстъре! Буклук! Така... Моите бацили да се полепнат по тебе. Исках тебе да те убия последен, обаче... съм изключил имената и не знаех кой бия. Просто го цапардосах. Време да изнасилваме! Охо, там горе някой се преби! Той вика да не е бър! Тия се прецакаха взаимно. А така, изяж ги. Човеки спопребиха се. Стой сега. Тук някъде се бяха спопребили. Насам, аз си хвърлих фенера без дискам. Като някакъв балък. Някъде тука се... А, фенерче. Чай си го взема. Че нищо не се вижда. Къде сте, бе, другари? Здравей! О, а, така! Хекс, не. Айде! Човека на ела да тука! Не ме. И той замина. Това ще бъде доста бърза и лесна победа. Чай, пак си хвърлих фенера. Ела не бър! Олигофрена! Айде! Какво видя на фък? Hello! What are you doing? Какво видява се? Ами чул го, той говореше! Тук е с Proximity! Е, бати шита! Що това е топ? Мисля, че насякъде се чува. Той какво прави, бе? Don't you have any parents? Aren't they going to beat you up for this? I guess you're living in the mountains. Kemawaya or something? You make a lavina, stop it! Avalanche, бе! I Bulgarian, I don't understand English. Давай ready! Ай!
Ай, ай, ай! Той е психопат. Добре, втори път едва ли ще съм съседа, така че давай да я печелим. Така, добре. Монстър е ласмен, монстър е ласмен. Монстър, къде си? Чакай, че ме я рейпва да го намалям от лука с капан. Ти ли си дебелия? Ти ли си дебелия? Нема биве, не е. Аз съм тази сладката. Ела, ела, аз съм този дето светка, този дето светка нон-стоп. Имам подарък за теб, кашон. Стой, ела насам. Не бе, не бе, стига мудря. Ела насам. Монстър е. Чакай, 40 ключа, бе. Ох. Бъде да се разделим така, някой намерим никога. Ще го намерим бе, олеле! Аз обичам да съм самостоятелна птичка. И ако ни убие, какво правим? Ако не убие, аз стоявам да си издухам носа зад те. Браво! Така ще спечелим играта, като си издухаш носа. Страхотно. И налага се, иначе какво ще правя тук, ще се запиша. Ай, къде си ухвърлих картата аз бе, човек? Олеле! Та не си я хвърлял, бацко. Аз здравей намерих ти. А ето къде я оставих. Не си си сложил нито скинчи, нито нищо. Много жалка работа. Еми нямам пари. Купи ми скин. Не, не да имаш. Брат, сериозно ли? Отключих това няма тука. Няма нито карта, нито ключ, никъде. Никъде. Има, има, трябва да намерим само. Така, да, да, ти тука си подминал, па няма. Кое съм подминал, извиняй, аз не съм бюрата. Е, тук има карта. Аз дойдох като едно определено място. Намерих карта първи левел. Да, и аз. Ключ не сме намерили. Втори левел карта. Отваряме една първи левел карта. Чай, взимай си стотинките. О, ма бе, отвори кодната врата. Това беше грешка. Браво, монстъре, чудесно. Брат, кода напред да гледам някаква рандом врата и гледам, парям. Да, не гледам. Добре бе, тия за какво са ми толкова много? Втори лево още една. Къде са ги набрали те с раути? А, съседа брат, помощ! Как бе? What? Къде? Горе на втория етаж беше. А, те отвориха вратата? Чакай, как? Как отвориха вратата? Отвори ли се? Ами мисля, че да, или чакай. Мисля, ще ти взема. А, не, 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 стой. Като вземеш ключ вече. Сега го загубих между другото, някъде изчезна на долните етажи. Добре, ще внимавам. Ам. Кажи го, направи ли са вече като вземеш ключа да ти показва къде ти е вратата? Аз викам, какво стана тук? Намерих гачи ключа, не знам за какво ми е, така че е друг. Аз си хвърлих фенера и... Не виждам нищо. Чакай. Турба, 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 лан, майка ти да хвана дам, бале, бале, да го дам, чекай, да го дам. Още един ключ намерих. Ева, тук е на втория етаж. Идвам. Аз тръгвам към третия всъщност. Чакай. Да направя паркура. Аз още не съм видял съседа. Май ми е на късмет днеска. Паднах се съсед, не съм го видял още. Тук намерих много карти. Беше един такъв, няма да го кажа, арабин като Фокса. Няма да го кажа и го каза. Беше момчето. Какво? Викаш няма да го кажа и го каза. Е, нека, нали искате равноправие за всички? Една ви равноправие. О, 2 стотинки в един шкаф, чудесно. 2 стотинки върху един шкаф. Още по-чудесно. Хекс. Отварям тази врата. Намерих ли ключ? Браво, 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 браво. Идвам да отворя. А, сине, сине, пардон. Да, се зачудих, а, че... А, пък! Арабина ме гони! Къде? Да помагам? Някъде! Не знам къде съм, пред хора съм, сега ще отворя. Изчезна някъде. Стой! Трябват ни 3 червени и 1 жълт. Аз имам жълт! 3 червени казваш. Да, 3 червени. Качвам се на третия етаж. Рабина, защо ме гледа и не върда? Не знам. Пич. Чакай, те не бяха ли двама бе? Чакай, чакай, чакай. Другия май беше с друг цвят дрех. Това са жълти нейки. О, много ми е съсъмно! Не мърдай! Жълти какъв каза и два червени? Карта намерих. Трети лево карта. Добре. Тя май ще ни помогне за последните ключове. Как успях да си изгубя ключа? Ще се нагоре да отвора. Давай, давай, че... Не знам как успях да си изгубя фенерчето.
Това е за второ ниво, но мен би трябва някой още на второ ниво карта, за да отворим тук това за трети. А, на втория етаж в дясната стая има адски много такива. Айде, може да дойдеш с една втори левел карта да отвориш. Чакай, чакай, много съм нагоре. Кур си много нагоре, ама... Чакай. Това врата трябва да бъде отворена някакси. Там със сигурност има ключ. Ако чупям... Предполагам... Трябва да си взема брауни, за да се изстрелям. Ето! Така. Добре, някой му втори левел карти и ги крие. Мисля, че съсед е взел две. Със сигурност е взел. Ключ намерих! Добре, още един червен ключ ни трябва. Имаш два червени? Да. А, не, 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 имам един червен и един жълт. Да, значи ни трябва два червени. А, два червени? Мани много. Това съм аз. Внимавай, че там мисля, че е този човек. Няма, никога намерих си такова. Фенерче най-после. Един червен и трябва бе чува. Два, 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 два. Ай, тука не сте проверили на най-лесните места. Банан си го взема. Търса левел 3 врата, не знам какво ти търсиш. Ела да ти покажа къде има левел 3 врата. Стой. Така, ела на втория етаж. Не, не, чакай. А? Кикнах. Аз помисли, че да подгони някой. Къде си? Чакай, чакай. Да взема карта. А, тук имаше карта, ето. Така. Идвам. А, чакай, следи от трансформацията. Следи от трансформация тук. Как следи от трансформация? А, ние майсме само трима, мисля, че е лъзи човек. Монстър ела тука, монстър ела тука. Това, ти ли си? Да бе. Така, ето тука са има карта, трети лял, дето ще трябва да използваш. Първо да лутнем стаята обаче. Много добре, Васе. То няма нищо в тази стая. Тражи горната врата, не знам, защо това отвори. Ма това е второ ниво бе, човек. Има една на горния етаж бе, човек. Ама аз я отворих. Чакай. Не си. Е, това не си го отворил. Тук няма нищо. Не съм, какво има, мале. Не, виж, тази не си отворил. А, сетих се къде, сетих се къде. Ти хубаво си се сетил, ама как нямаме ключ. Ела, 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 използва ли трети ключа? Не, не съм. Дай го, дай го. Няма го дал. Ти ще ела. Ми кажеш къде си първо. Да, ето, ти ли си дебелия? За тебе? Не, дебелия е съседа. Мисля, един я. От дебелите. Добре, избягах. Чух ви. А! Биете ли се? Не, друго става. Брат, търса левел 2 карти от някъде, бе. Че ще изляза отвънка да видя дали има гараж. Аз ти казах къде има. Трябва ми левел 3 карта за тука, аре! Ох, ама къде си тука, като ми кажеш... Ела на последния етаж! Ела на последния етаж! Давай, съседмен. Тука има ключ, то го показва. Айде. Между другото, съседе, много добра игра за паркур, ако направят някакви къстъм такива работи. Кой има тука нищо няма? Е, тука. Е, трети лео картата. Айде, бабам, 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 бабам. Platform moving. Аха! Монстър е... А, моля! Моля, как мина на моя кран не беше паднала още? Не знам, ами имам още една трети лево карта. И е, втора трети лево. Ох, ето насам. Имам две трети лево. Добре, сега ще ти кажа къде ни трябва. Два ключа, червен един, ела вземи. Стой. Един червен ключ. А другия какъв е? Червени, двата са червени. Аз намерих още един червен. Маш ли го готови ти, хайде? Да, давай да слизаме. Хайде. Само гледай да не се пребиеш са. Стой. А, искаш ли да пробваме тука по това? Оп. Бате по керемидите надолу. Да. Ето изи. Бързо, той е тука! Монстър е! Там къде е тука? Идви да отваряш. Това правя. Аз се скрих.
Добре, стой там. Пътувам, пътувам, пътувам. Хелло. Аре бе! Пане, червен ключ, GG. Автомото изглеждаше червен. Не, ти си бълък, кажи честно. Брат. Жил. Монстър е, ти си ретард. Заповядай. Ох бе! Брат, мислиш ли, че гледам пустата на екрана? Той го отвори! Някой отвори! Да, брат, той... да. Значи сме били четирима. Значи е имал двама дебелаци. Къде е? Стой. Слизай бързо, имаме 40 секунди. Абе брат, ще я разкоча за малко от кове. Айде, GG. Когато аз бях съседа, беше твърде лесно. Когато някой друг беше съседа, беше елементарно. Защо хората не могат да играят като съсед? Нямам идея, но няма значение. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.